Компенсационният план на компания Mayvi Global се нарича Momentum план, е изключително възнаграждаващ. Световно известни лидери участват в компанията и развиват бизнеса. Над 50% от цената на всеки пакет, компанията връща обратно на партньорите, във вид на различни комисиони, които се получават в акаунта в USDT. Има 5 основни бонуса: директен бонус, бонус бърз старт, матчинг бонус, тим бонус, така наречения бонус от бинар и бонуси за рангове. Всеки участник в компанията може да участва като пасивен инвеститор или като партньор, който ще развива мрежа и ще печели от комисиони от други участници. Важно условие е да се плати мембършип такса за активен бак-офис от $49 за една година. За първите 30 дни от вашата регистрация, бак-офис е активен, като подарък от компанията. Директен или личен бонус. Получава се след регистрация на нов участник от ваш реферален линк и покупка на пакет. Веднага получавате 7% от цената на пакета в USDT. Бонус бърз старт е активен в първите 30 дни от вашата регистрация. Ако в този период регистрирате 5 лични участника и те купят пакети като вашият пакет или на повисока стойност, на края на периода компанията ви начислява бонус 50% от цената на вашият първи пакет. Вие можете да си купите вашият пакет до края на периода с получените комисиони. В компанията структурата на мрежата е бинарна. Затова тим бонуса се нарича бинарен бонус. За да получавате бинарен бонус, е необходимо вие да имате купен пакет и да имате един лично регистриран участник отляво и един лично регистриран участник отдясно с купени пакети. Тогава се класирате за постоянно за бинарен бонус. Той е 10% от бизнес точките биви в послабата ви страна, като $1 е равен на една бизнес точка. Например, колкото е цената на пакета, толкова бизнес точки се начисляват. Точките се получават до безкрайна дълбочина от цялата структура. Комисиона се начислява в същия ден до 1 час от покупката на пакет в послабата страна. Тук ранговете се постигат лесно, като от ранг Сапфир започвате да получавате еднократна парична награда за постигнат ранг. Ако сте активни и упорити, можете да постигнете голям успех. И забележете, компания Mayvi Global е първата в света MLM компания, която дава до $1 милион седмично от послабата страна. Това е като магнит за световно известни MLM лидери. Как се разпределят получените комисиони? 70% от всеки комисион постъпва в USDT баланс и може да се тегли веднага, а 30% се използват за покупка на монета Ultron, която ви се слага на стейкинг за 5 години по 0,2% на ден. Това ще ви е един допълнителен пенсионен фонд, защото цената на монетата ще расте. Тази монета се търгува на борси. От ранг диамант нагоре получавате парична награда, но можете да избирате равностойността на предметна награда или екскурзия. При високите рангове се предлагат много скъпи луксозни автомобили, яхти, вили край морето и други награди. Присъединете се и ни последвайте в социалните мрежи. Благодаря за вашето внимание.